Добър вечер. Това са новините на телевизия Черноморе. Аз съм Емил Дамянов. Установена е самоличността на двете жертви на експлозията в квартал Владислав Варненчик във Варна. Това съобщи на брифинг окръжният прокурор Красимир Конов. Бившият полицай Веселин Димитров е вторият загинал при взрива. Другата жертва е 53-годишна жена от съседен апартамент. Изчаква се заключението на ДНК експертизата. Бившият полицай Веселин Димитров е вторият загинал при взрива в блок 302 във Варненски район Владислав Варненчик. Другата жертва е 53-годишна жена от съседен апартамент. Това заяви окръжният прокурор на града Красимир Конов. Вероятната причина за взрива е натрупване на лесно запалими газове. Намерени са вещи, пропити с бензин. Преди да събере багажа си, Веселин Димитров е разместил мебелите в апартамента, което допълнително увеличило взривната вълна и възможността за детонация. Той е купил два дни преди взрива 30 литра бензин и 11 литра газ. На място обаче експертите не са открили следи от взривни вещества. Взривът е станал повод и за последвалия пожар. По характеристики той е от така наречения обемен взрив, който е характерен при наличие на висока концентрация на лесно запалими вещества в затворено пространство. Дни преди инцидента Димитров е провел разговор, при който е бил спокоен и дори правил планове за бъдещето. От прокуратурата посочиха още, че според експертизата той е склонен към физическо насилие. Свидетелските показания до момента са такива, че сочат, да, противоречиви са, сочат, че от добър човек до човек склонен към физическо насилие. На 22 декември миналата година жената, с която живеела на семейни начала, е подала жалба в полицията за домашно насилие, обяви заместник директорът на полицията във Варна Адриан Ангелов. Медицинското е извадено също на 22 декември, но то потвърждава нейната версия. Потвърждава, че по думи на съдебния медик е нанесена лека телесна повреда, касаеща се в временно разстройство на здравето, не опасно за живота. Вече четвърти ден продължават действията по установяване на причините, довели до инцидента. Назначена е пожаротехническа експертиза, като се проверява дали не се касае за късо съединение. При взрива в ранните часове на 13 януари загинаха двама души, а над 10 бяха ранени. Няколко семейства са настанени в общински жилища, тъй като домовете им са унищожени или са със значителни щети. До днес на обед беше възстановено електричеството почти в целия вход. Това заяви районният кмет Николай Костадинов. Собствениците на засегнати апартаменти очакват да се върнат по домовете си. Според близки до разследването, Веселин Димитров не е закупил лично бензина и гъста. От свидетелските показания става ясно, че той е помолил негов съсед да ги купи вместо него, като му обяснил, че му трябват за личния автомобил и за дома му. Личният му автомобил пък не бил каран от доста време. По думите на съседи, Димитров не е бил особено общителен и дружелюбен. Чувам от комшиите, че и от продавачки тук, че е бил конфликтен мъж, но повече нищо не знам. Няма интересува за никой. Душата ми гори. Нищо не мога да направим. Нищо. Докато ни не пуснат да влезем вътре, да видим за какво става въпрос. Кой ще направиш? От тук гледа само и толкова. След взрива 15 от общо 36 жилища в хора са със сериозни материални щети. До днес на обяд беше възстановено електричеството почти в целия вход, заяви районният кмет Николай Костадинов. Водоснабдяването в повечето апартаменти също. Собственици на засегнатите жилища очакват да се върнат в домовете си. Въпросът е, че очакват ни да свършим нашата работа. Комисията излезе със становище, че сградата е безопасна за обитаване и спокойно голямата част от тях, повече от две трети, могат да се върнат по домовете си, но кога ще стане, не мога да кажа аз, не мога да го кажа сега. Работата по случая продължава. Нов парк от 7 дека, разгледка към Варненското езеро, ще радва жителите и гостите на село Казашко. Проектът е на стойност 250 000 лева. Предвидени са също спортни съоръжения и детска площадка. Ново място за отдих и разходка с гледка към Варненското езеро ще имат жителите и гости на село Казашко. Парк с площ от 7 декара на точно това централно място е като сбъдната мечта, казва кметът на селото Гергана Петкова. Това е един терен, който от 92 година съществуваше на плана на село Казашко като една мечта по-скоро. Един терен, който беше заблатен. И 30 години точно беше в шкафчето мечти прибран. Почти не вярвахме, че това ще се случи, защото
Разбира се, това изисква много работа и много средства. През 2013 година започва работата по отводняването, заравняването и трасирането на терена. През миналата година на сесия на Общинския съвет във Варна е гласуван и включен в бюджета на общината за 2019 година. В парка е предвиден и терен за спортни занимания и уличен фитнес. Има спортни съоръжения, да, външен фитнес, има детска площадка, паркова част, с много добро нощно осветление, предстои да сложим видеонаблюдение, с пространство за открита сцена, защото Казашко в близките години стана така място за международни изяви. Именно там ще се провеждат фестивала Творчески вояж, Деня на моряка и рибаря и всички обичаи от годината, завещани от някогашните донски казаци. Отчитат над 80% ръст на обезщетенията за болнични в страната. Съгласно решение на Министерския съвет, в едномесечен срок в Националният съвет за тристранно сътрудничество ще бъдат обсъдени мерки за ограничаването на злоупотребите. Правителството одобри анализ за причините за нарастването на изплатените парични обезщетения за временна неработоспособност поради общо заболяване. Данните показват, че за периода от 2010 до 2018 година обезщетенията са нараснали от около 253 милиона лева до малко под 463 милиона. Това е ръст от 83,2%. Документът е подготвен от Националният осигурителен институт и Националната здравноосигурителна каса. При изготвяне на анализа са използвани данни от електронният регистър за болничните листове и решенията по обжалването им. Информационната система за изплатените парични обезщетения по Кодекса за социално осигуряване, както и от информационната система за осигурените лица. Използвана е информация и от изследванията на Националния статистически институт. Съгласно решението на Министерския съвет, в едномесечен срок в Националният съвет за тристранно сътрудничество ще бъдат обсъдени мерки за ограничаване на злоупотребите при получаване на парични обезщетения за временна неработоспособност поради общо заболяване. Към международните новини, Държавната дума одобри предложението на президента на Русия Владимир Путин за назначаване на настоящия ръководител на Федералната данъчна служба Михаил Мишустин за премиер. 383 депутати гласуваха за, няма против, а 41 депутати се въздържаха. Следват още новини от света. В Сената на Американският конгрес официално ще бъдат представени двете обвинения в процеса за импичмент срещу президента Доналд Тръмп, предадоха световните агенции. Председателстващ процеса ще бъде ръководителят на Върховният съд на САЩ Джон Робъртс. На Тръмп ще бъде изпратено официално съобщение, че процесът срещу него се очаква да стартира във вторник. САЩ и Китай подписаха първата част от търговското споразумение между двете страни. Очаква се то да облекчи частично напрегнатите търговски отношения между Вашингтон и Пекин и да успокои световните пазари. Документът беше подписан от президента Доналд Тръмп и вице-премиера на Китай Лю Хъ. Според заложеното в пакета в следващите две години, Китай се ангажира да увеличи вноса на американски стоки с 200 милиарда долара в сравнение с нивата от 2017 година. В Австралия заваля дъжд в районите, засегнати от пожари, и качеството на въздуха се подобри, предадоха световните агенции. Значителни валежи имаше тази сутрин в щата Нов Южен Уелс, където са най-големите пожари, съобщи Австралийската метеорологична служба. Синоптиците прогнозират още валежи до края на седмицата. Ако прогнозите се потвърдят, това ще е периодът с най-много валежи в Австралия от началото на кризата с пожарите през септември. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва след минути. Спокойна вечер.